Госпожа Нинова, по начина, по който ми говорите, с цялото ми уважение към този парламент, към вас като народни представители, но макар че аз не съм никакъв, само премиер, малък, някакъв, вие депутат, страхотен, но няма да ми говорите така. Ма няма да ми говорите, може да се карате на мъжа си, на любовника, на мене няма да ми говорите така. Толкова. Държа се много прилично, но поне аз не съм свикнал да ми се говори с такъв тон. Аз съм много почтителен, уважителен, виждате.